В момента, в който нацъкаш всичките апгрейди в Need for Speed и изведнъж се появят някакви кашони и се чуеш какво се случва. Ето така се прави най-бързата мята в Европа и може би в света. Още като започваме с най-високата серия на BC, ZX серията, която идва с всичките възможни реглажи, външните резервуари, ребаунд, бавна и бърза компресия, ти става ясно, че тук е малко по-специална кола. И оттам вече като отидем към скромната турбина, която е рейтната за около 1000 колия, AP Racing спирачките и прочее, вече ти става ясно, че тук готвиме нещо малко по-специално да се каже. Който разбира малко от коли, ще разбере, че може би този хубав колектор май не е за мята, защото това не е за стандартния мотор. И както се предполага, за да може да стигнем 700 до 1000 коли, тая кола ще бъде с касер, разбира се. Нали, очевидно мотора нямаше както го съберем, но събрахме повечето части сега и във времето ще ви даваме апдейтове какво се случва с колата, тъй като в момента е за клетка и сега в момента ще сменят мотора, него да го сглобяват и тепърва да ходим да слагаме и всички тези части. Всички тези части тук са абсолютно overkill за 99% от вас, но ако имате нужда от по-бюджетно окачване, тук в случая имаме базовото BC BR, по-ефтини Big Brake китове или даже смяна на турбина, веднага може да ни извънете за една бърза консултация, тъй като имаме много неща, които въобще не сме стигнали и все още да качиме на сайта. О, я гледай, виж как застава на турбото, брат, виж. Валю, следващия път не е всичко на куп, моля те.